И ето този мим. Чакай, чакай, какво? Биткоин е пари сега? Always has been. Винаги си е бил. Минаваме през това, защото 2010 година биткоина никой не го използва. 2012 година само компютър нърдовете го използват. 2013 година само тия, дето искат да купуват и да продават наркотици и търсят анонимни транзакции, само те го използват. 2014 година само за пране на пари се използва. Това не е нов аргумент. И до ден днешен ги виждам тия коментари. Оня ден видях във Фейсбук, някой така беше поснал. Сега, защото в Ел Салвадор бил прият биткоина като legal tender, щял много лесно да се пере пари с биткоин. Абе, човек, какво променя, ако ще переш пари, какво променя това, че в Ел Салвадор, разбираш ли, бил legal tender? Какво ти пука, ако ще переш пари, пери ги парите. Ей, там на реката отиваш с един сапун, почваш да търкаш. 2017-та. Само gamblers го използват, кет, кумарджи. 2019-та, много малък процент от популацията на планетата го използва. 2020-та, само единствено малки компании го държат на balance sheet-а си. 2021-та, само малките държави го признават за пари. Чакам 2022-та, 2023-та, 2024-та. Винаги ще има някакъв аргумент. Очевидно е на къде духа вятъра, очевидно е на къде е тренда, нали? И така нататък. Друго нещо по тази тема. Един от стандартните аргументи, които чувам постоянно от нокойнерите, То световният елит, тия дето управляват света, тия дето имат многото пари, никога няма позволят биткоина човек да бъде бъдещата валута и те да не са луди, да остават богатството си и така нататък, и някакви биткоин джи и там да им вземат парите. И това знаете ли кой го каза? Не го казвам аз, защото аз имам биткоин. Знаете ли кой го каза? Тие, които нямат биткоин. И знаете ли защо го казват? Защото не е проблема, че на световните лидери там, илюминатите, милиардерите, дето управлявали света, не е поради трилионери, така. Не е проблема, че те щяло да им бъде взето богатството и те няма вече да контролят света. Не, не, не е това проблема. Проблема е, че нокойнера, тъй като няма, се чувства прецакан. И затова търси аргумент. Търси причина. Защо няма да се получат нещата? Заради това. А на аргумента, тия дето управлявали света, милионерите, милиардерите, трилионерите и така нататък, те няма ли да позволят? Защото разбираш, богатството им щяло да бъде отзето от тия плебовете, като мене, дето са хора на заплата, дето си купили биткоин. А откъде знаете, че те вече не акумулират? Вече не са акумулирали. На 3000, на 4000, на 5000, на 10000 за бройка биткоин. Сега на 30000, на 40000 долара за биткоин. Озлобените нокойнери, които са отчаяни, те смятат, че никога биткоин няма да бъде световна валута, никога няма да заземства, никога няма да бъде legal tender в България и в щати и така нататък. Защото на тях не им отърва. Не е до това, че на световния елит не му отърва. Световният елит, като е много богат, той винаги може да се прехвърли богатството върху блокчейна. Това не е проблем. Проблемът е на бедните нокойнери, на озлобените нокойнери, които се чувстват left behind, се казва на английски. Изостанали са, назад са, вече нямат шанс да догонят, а им се ще да са най-отпреде. Но им се ще да са най-отпреде, без да поемат никакъв риск. Защото е можел всеки да купи биткоин 2010, 2012, 2013, 2014, но тогава виждаме. Той няма никакъв шанс. Никой не го използва. Той няма никакъв шанс. Само компютърни нърдовете го използват. Никакъв шанс няма биткоина да се вдига още. Само за наркотици се използва, само за пране на пари се използва. Само комърджи го използва. 2019 цената на биткоина беше 3000 долара. Никакъв шанс няма. Твърде малко хора на планета го използват. 2020 година 3800 долара е най-ниската цена на биткоин за 2020 година. Кой пое риск да закупи биткоин на 3800 долара? Много малко хора. Озлобените нокойнери, на които не им се поема риск,
Винаги ще намерят някакъв аргумент. Ама само това, ама само това, ама само това. Нали знаете, имаш един такъв мим. Ма той се използва само на планетата Земя.